Но паралелно с здравните задачи, пред които е изправена нашата държава, вървят и социалните и икономическите. Та за какво успяха да се разберат и за какво не социалните партньори в петък, за това ще говорим в следващите минути с Димитър Манолов, председател на КТ Подкрепа, и Радосвета Радев, председател на Българската стопанска камара. Добро утро! Добро утро! Ефектът на доминото за всички сектори, това ли не очаква? Малко по малко кризата да обхване всички. Не. Ефекта на доминото и въобще ефекта от това, което ще се случи, ще разберем доста по-късно. Според мен най-дълбоките икономически промени следствие на кризата ще бъдат ясни, може би, години след нея. Така че за сега в момента е повече от ясно, че шока, в който се намира страната, обществото, респективно стопанството, работещите хора, продължава да бъде повече болезнен, отколкото с ясна дефиниция колко дълбок и колко продължителен. Всъщност, точно... Нека добавим в този контекст и това, че тези сектори, които ще го закъсат, са основно два вида. Тези, които са експортно ориентирани, чиято верига на доставките излиза извън пределите на България, и тези, които бяха затворени с заповедта на министъра на здравеопазването. Тоест, те може да нямат проблеми с доставките, но по някакви други причини, такива чисто организационни, трябва да бъдат затворени. Има някои, които, между другото, заради влошена пазарна конюнктура, така или иначе са го закъсали. Например, завода Арсенал в Казанлък, той си има друг тип причини, които просто заради тази криза се усилват, резонират и добиват по-широк размер. В този смисъл, в момента мерките, които се взимат, набелязват, краткосрочни ли са? Или са с един по-дълъг хоризонт на действие? Нека да обясним ясно, че мярката е една единствена. И тя е насочена към заетостта. Реално никакви мерки икономически не са взети. И затова и позицията на Българската стопанска камара в тристранния диалог беше, че го приемаме това като първа стъпка относно изграждането вече на ефективния щит срещу икономическата разруха. Тоест, сега трябва да спасим работните места, така ли? Разбира се, че трябва да ги спасим. Разбира се, че там, където се налага те да бъдат закривани, трябва да запазим работната сила, така че тя отново да се върне в тези предприятия, в които е била до сега. Как по формулата 40-60 по изплащане на заплатите? Ето, около тази работа се завърза целия, как да кажа, то ние спор с работодателите не сме имали по тази тема. Въпросът беше, че закона е написан така, че то ограничава възможностите за решение. Нека да припомня, че в първия си вариант той предвиждаше тази мярка да се отнася само за предприятията, затворени с заповедта на министъра. А сега? Оттам нататък ние успяхме, четейки творчески закона, да я разширим максимално до всички възможни сектори, и все пак това не е решението. Решението е философията на закона да бъде променена колкото се може по-скоро. И тук, вероятно, трябва да се научим всички, защото ние доста години се научихме малко по-мудничко да работим заедно и помежду си. Трябва да се научим да работим по-бързо. Да си спомним какво беше примерно в годините 91, 2, 3, 4, какво беше 96, 7, 8, тъй като могат да бъдат направени, макар и по друг повод, аналоги с тия времена. Господин Радев, нека да влезем в конкретиката. Всъщност сега какво се промени, за какво се споразумяхте по тази така наречена, пак казвам, формула 40-60? Работодателите ще плащат ли 40% от възнаграждението? И 40% ли са? Различни са изчисленията. Според Финансовото министерство са 40, с политичненията на всички работодателски организации, т.е. съвсем обективно изчисляемо, се плащат 23 към 77. Искам да кажа това, което небрежно така се подминава, а Митко го засегна. Кучето е заровено в лошо направения закон за извънредните мерки. Той, знаете, че трябваше да бъде редактиран през президентско вето в два изключително кретенски текста. Той също така дефинира в Кодекса на труда, че
има няма работа, работника трябва да получава пълното си възнаграждение. Днес заради хигиенни мерки, преди да влезе в студиото, аз пропуснах, както всички ваши събеседници, минаването през грим. Вашата гримьорка няма да има работа до края на извънредното положение. Ако това беше частна компания, независимо, че тя няма никаква работа, трябва да получава пълния размер на възнаграждението си. Ето тук държавата казва милостиво, ето ви нашата контрибуция, която, нали, по различните изчисления се оказва, че не е 23 и така нататък. Респективно, всички в тристранката излизахме с различни, защитавайки те синдикат, техните си членове, ние нашите, правителството, разбира се, защитаваше фиска си. Имаше колеги, които бяха пред всички тяхни предложения, но те официално не подкрепиха този последен вариант на постановлението. Докато нашите предложения на Стопанска камера не всички бяха приятели, но ние пък подкрепихме постановление, което трябва да излезе днес и което ще даде възможност дори до края на работния ден доста от засегнатите предприемачи да подадат апликация за да могат да почнат да работят. Аз винаги съм твърдял, че Националният съвет за тристранно сътрудничество, така се казва между другото жаргона три членка, не е Национален съвет за тристранно противопоставяне. Всеки направи свои отстъпки. Искам така съвсем отговорно да кажа, че и синдикатите бяха абсолютно коректни. Министър Сачева направи и чудоство от нашите предложения. Ние също не сме удовлетворени от това, което ще се случи. Но е някаква стъпка. Но вчера министър Горанов каза, това не е задължителна мярка. В крайна сметка, който работодател иска да се възползва от нея, който не иска да се уволнява работници. Точно така. Това не е икономическа мярка. Това е мярка за заетостта. Ние на практика по-скоро работихме за защита на синдикалните членове. И какво ще предпочитат сега повечето работодатели? Да плащат по този начин, да се възползват от това или да си уволнят работниците според мен? Винаги съм смятал, че е глупаво да подценяваш работодателя и предприемача, който е създал един път своята компания, създал нейните активи и създава своите пазари и после да го подцениш в калкулациите, че той ще остави лесно да му бъде отнето постигнатото. В крайна сметка основният капитал на младия български капитализъм, защото ние сме само на 30 години пазарно стопанство, е ума и способността за мислене и изобретателността на българския предприемач. За да потвърда това, което каза господин Радев, аз имам непрекъснато такива разговори, макар да не ми е съвсем работа, каквито има и той. Вчера ми се обади един софийски хотелиер да ме пита технически въпроси. Как ще изглежда това, как ще изглежда онова? И каза аз, макар и да съм напълно затворен, да си давам ясна сметка, че някъде до есента ще ми бъде затворен хотела, не искам да се раздъл с работниците си. В частен разговор. Верно е това, че като че ли, не като че ли, сигурно е съвсем вярно, работодателите нямат идеята е така да гонат хора. И то в тези предприятия, където ги познават поименно. Познават семействата им и така нататък. Много често те ако е в някое предприятие с 3-4 хиляди човека, там нещата са малко по-различни. Ето там днеска ще ни почне разправията в Мини Марица Исток, нали? Където работниците се пускат в отпуск, защо, как и така нататък. Но в такива предприятия, където са 40-50 човека, както казах преди малко, и където ги познават поименно, нещата изглеждат по съвсем различен начин. Поменахте ми на Марица Исток. Всъщност в тази ситуация, конкретно, ако може да ни кажете, или пък в общия случай, как работника може да защити правата си по най-добрия начин? Може ли, например, да бъде принуден да излезе в неплатен отпуск? Не, по закон не може. Вече не може. Никога не е могло по закон, неплатения отпуск се случва по инициатива на работника, по закон. А може ли да бъде принуден да мине на непълен работен ден, на 4 часов, например? По-скоро не. Но много има и икономически аргумент. Но може да се случи. А да си вземе пълният отпуск платен? Да, това може. Няма проблем. За стар период или за тази година? Защото казвам, че ние няма да можем да се почуваме до края на годината. Така там текстът в закона е твърде двусмислен. Да. Макар и логиката да е била работодателя да има правото на инициатива за ползване на отпуски за стари периоди, а за тази година половината, но понеже текстът е писан от хора, които също грешат, така да бъда достатъчно коректен, той е двусмислен. Аз, например, защото и аз имам работници и служители, или аз съм някакъв среден работодател,
ще постъпи именно така. Ще се разбера с моите работници да ползват стари отпуски, а тази годишните дано да не стигнем до тях. Обидиха ли се работодателите на премиера, като каза да си продадат колите и да платят заплати? Вижте, тук те оценки, обиди, пък комплименти и така нататък. Работодателите и в частност Стопанската камара никога не са били трубадури на властта. И не трябва това да се очаква. Вие виждате дори от вашите репортажи сега преди малко в Благоевград бизнесмени са онези, които осигуряват апаратите за обдишване. Българска стопанска камара в Шумен, в Добрич, започнаха свои собствени инициативи да даряват пари, за да подкрепят местното здравеопазване, местната здравна система. Без да си продават майбасите и мерцедесите. Действително, социалното у работодателя, у предприемача е много по-развито, отколкото предприемаческото в законодателното тяло. И някой път е изумяващо как тръгват да правят регламенти на стопански процеси, икономически процеси, без експертизата на дори не на работодателите, дори не и на синдикатите. Ако приемем, че сега се води трогателна дързост. Между другото, същия тип закачка, защото министър-председателя, аз до някъде го разбирам, той мисли най-дро, обаче, когато, както е известно, дявол е винаги в детайлите, това, което каза вчера и за наличностите в банките, депозити и така нататък, то е вярно само в общия им обем и то до някъде, разбира се. Когато обаче влезеш вътре в структурата на тези спестявания, ти ще видиш, че огромната част от тях са спестявания до 1000 лева. Оттам нататък има една също потискаща част до 50 000 лева, т.е. като бройки влогове, с които всъщност нищо не можеш да направиш. Ако министър-председателя иска да помисли стратегически, той трябва да се разбере с другите министър-председатели по целия свят, да видим какво правим с офшорните зони, нали, където са истинските пари. И накрая, моля ви за кратък коментар, разбрахме, че тази седмица и министър Горанов ще предложи някакъв вариант на актуализация на бюджета. Сега ли е момента? Поемане на дълг, каза той. Ако правилно разбрах това, което той каза, че ще подготви нормативно готовността да тегнене на такъв облигационен заем, което да му даде възможност в най-благоприятната световна конюнктура, икономическа, все още, да бъде продаден по всяка вероятност. Целта е да се получи на най-ниската възможна цена. Но действително, с големия патос, продължавам да твърдя, е промяната на лошо написания закон за извънредното положение. Това ли трябва да се направи? Да, това трябва да се направи. Сега, на мен не ми се иска да звучи, като аз казах ли ви, но ако беше прието нашето предложение тези средства да отиват директно при работниците, защото сега ще се появи по друг начин същата тази възможност, абсолютно съм сигурен, рано или късно, то тогава разговорите щяха да бъдат по-малко и трудностите ни щяха да бъдат по-малко. При работниците, защото, не при работодателите. Защото закона почива на погрешна философия. Той почива на философия от миналото. Дайте сега да се стискаме. А сегашната философия е доста по-различна. Благодаря ви за този коментар. Да, вероятно, може би и не само вие критикувате този закон, чухме вече на няколко други места. Така че би трябвало, може би, да се разгледа. Ще видим. Въпреки, че парламентът също е в друг режим на работа в момента. Кратко прекъсване, продължаваме след малко.